До сега записвах предварителните серии, всъщност това са финалите. Това е бягането за бялата фанелка. Това са всъщност победителите от предните. Това е за бялата фанелка. Сега слушайте внимателно, уважаеми дами и господа. Който спечели след малко ще влезе бялата фанелка е точно тук на сцената. Така, браво. На него ще бъде връчена бялата фанелка. Решаващо проблеми. Който спечели. Внимание! Три серии. Давай! Така. Ето къде са се скрили състезателите. Ето публиката се пече, понеже са бълъци. Нека фащат тен. Състезателите ще се пекат следващите. Давай, давай, давай! Вау! Това отне север добре. Борбата е сериозна. Дали имаме ли някакъв познат в публиката? Не. Не. Упс. Просто, второ на добра. Александър Алексия, проблема градска за лъжи пари. Да се облече цялата фанелка за най-млад състезател от 23 години. Ето това не следва да видим дали ще стане това след малко да разберем. Да. Александър Алексия, проблема градска за лъжи. Точно на фотофиниш. Да видим той не. Не. Добре, давай. Ето го. Втори. Състезател от Украина, спечели